Йога практиките – извор на младост, здраве и красиво тяло. Какво правят? Подобряват обхвата на движението. Гъвкавостта позволява на ставите да се движат свободно и плавно, което улеснява изпълнението на нашите ежедневни задачи. По-малко мускулно напрежение. Редовното разтягане и асаните за гъвкавост помагат за освобождаване на напрежението в мускулите, което намалява риска от контузии и болки. Подобряваме стойката. Гъвкавите мускули поддържат по-добра стойка, което от своя страна намалява болките в гърба и шията. По-голяма сила. Парадоксално, но факт. Гъвкавостта увеличава силата ви. Когато мускулите са гъвкави, те генерират повече сила. Намаляваме стреса. Разтягането намалява стреса. Оттам тревожността, като освобождава напрежението в тялото.